И така съм се опанал градината и си пием биричката и си ми е много хубаво и си мисля какво да правя сега. Ще хода да се набера коприва. Павона, нека си работи. И хубаво де. И сега на къде? Човек би си казал, че знам какво правим. Коприва намриха, еш какво дърво. Ей да пе, ето е дърво, нека тебе. Продължавам с разходката и няколко километра по-надолу. Пак видях трева. Мамо, сега какво правим? Аде. Бавам се, знам много добре на къде отивам и малко по-късно гора от коприва. Береш и ревеш. Плантация, бе. Гледай какво става. Жили да си майката е, бе. Кела. Аре, бата, стига толкова време за цигарка. И биришка може. Това не ми трябва. Дали? Хвърляме огевгира и чакаме да се запоти едно така. Шалот. Това не го знам какво е. Чесън. Сол. Мекво масло. Зехтин. Бира. Картоф. Картоф няма. Ама има магазин. Той ще дръпне една цигарка и... Кота бърка. Бърка ли та нещо? Гърми ли ти? Тази секция не ми е позната. Това е моето вече. Какво да бъде? Или винци. Винци, мая. Не има такъв ръб. Хляб. Това горе, онова вляво. И тия 4 неща. Бъркаме. Малко бульонче. Бъркаме. И продължаваме да бъркаме. Сипаме картофките, така трябва да се запоти. Я ще тя бе готвенето. Мокни бе, селяк! Гледате ергена. Добавяме млеко от келтската. Бъркаме така. И после тишина. Ако кажа, че не е вкусно, ще му хвърля компютъра. Ядеш и ревеш.